Colin. I nešte, i nešte igrajem Fortnite od novo. Da, ako iskate poredicu na Minecraft, možda pišite dol v komentarite. Така, нещо играме дуо бокс, така е, зонуар, защото дуо бокс файта не е толкова як. Ще играем зонуарс и арена. Ако някой ме покани, ако някой не ме покани, естествено. Днешния клип ще има по-малко говорене. Аз за сега ще си изключвам микрофона. Да знаете.